Каква е тази нова мистична сграда, която открихме днес? Каква е тази странна тоалетна хартия, която намери Крис? Колко беше опасна днешната ни експедиция и дали ще се правят още? Здравейте, приятели! Ние сме от Иван и Дамян влогове. Дошли сме на най-интересната изоставена сграда на света. Както виждате, не знам името. Това е изоставената сграда. Тя е много голяма, с много стаи, има мазета, има тавани, има покриви, има... И това е новото видео от Дамян и Иван Влогс. Надяваме се, че чакането ще се заслужава, понеже не сме имали видео от... доста време. Доста време. А това е Крис. Той пак не... Той пак ще ни снима. Защото за да не го бива. Тази сграда не е като нещата, които сме изследвали до сега. Тя е много по-различна, с много повече интересни неща. И хора, това е входа на изоставената сграда. Сега снимай какво ни чака. Снимай какво ни чака. Тук не се вижда. Вижда се. Аз снимах по-рано. Това мисля, че 4-5 етажна сграда, ако бъдем последния етаж. Ще влизаме сега в нея. Случва се. Натам е мазето, където ще ходим по-късно. Това е тъмница, не си нося челник, така че да. Може би щеше да е добра идея да нося. Сградата е старинна, има кръгли врати, за да е по-изискана. Снимай тавана какъв. Снимай тавана. Не, като всяка изоставена сграда, малко си е така по-изискана. Елегантна, приятели, това е елегантно. Това е скъпо, ако искате... Скъпа е изоставена сграда. Това е хотел оценен на 5 звезди. Ако искате да отседнете тук, дайте ми обаждане на 088888 504 и ще ви направим резервация. Обещаваме! Крис ще ви готви неговата известна мусака. Ще ви готви известната му майонезена супа. И Направена от майонеза. И пиле. Стаите не са много интересни, защото почти всички са еднакви. Защото тук май било си питалище или училище или... Какво може да видим тук? Едно колелото на Дамян. Хайде. Излизаме от стъклената стая. Стъклената стая. И хора, останете до края, защото наистина става много интересно по-нататък. Да вземем малко скучно. Това е Крис. Ви си че да правим слаби част като него. Да, но няма. Ако може да забележите, че стаите са еднакви, наистина. Затова няма да ви показвам всяка една. Може да е било и хотел, но... Боже! Къде излезе този? Този. Ето тук. Случва се. Но там има гледка, която може да видим. И от тук, ако има случайни, негостоприемни бездомници, които решават да пикават по вас, може да бягате на тук. Ето тук е по-интересно, така че видео. Давай. Тук имаме някаква по-интересна стая, по-необичайна от останалите. Има тапети, вижте, аз това не го знае. Гят. Тапети. Ще можеш... Като... Дал си инстаграма човека. Значи, приятели, последвайте този човек zori.ch в инстаграм или може би в тикток, потърсете го, прави графити явно, репортнете го да го баннат и... Да, вижте как провалят. Това най-вероятно е на 14 февруари са го направили това. Вижте какво още ни остава да изследваме. Това е едно интересна сграда. А тук има тапети като бакъл. Буквалния смисъл. Само са същите, гледайте ги какви са някакви банти.
изостаналата сграда са мислили, някой я е купил и е искал да прави нещо с нея и затова е почнал да строи. Тук имаме нови строежи, които са били за нещо, не знам и аз. Но са недовършени, защото се е било изоставено и този проект. И сега имаме старата част, по-изисканата, и имаме новата, както всяка е изоставена сграда във всяко село, град и така нататък. Всяко село, град и така нататък, изоставените сгради имат точно такива, които са само тухли цимент, недостроени. Това си е истинска много хубава изоставена сграда, понеже е стара и е направена много по-интересен дизайн. Примерно, вижте прозорците, те са Хубави. Да, и ще видите какво следва, защото вижте сега, тук може да е скучно. Давай, каза го вече, каза го. Тук може да е скучно. Той се опа. Ето, пак. Сега ще направи пожар и всичко ще изгори тук. Йоу. Миса. Не бе, Уили. Спри си да... Спри се бе, Уили. Жара в очите на Крис. Аре. Ето тук се вижда това, което ви говорих за новата и старата част. Сега вижте. О, тихо е, тук има... Вижте натам, вижте колко е така красиво и като на центъра, като центъра на София. Какво е хубаво. И вижте сега, това са новите части на тази сграда, където някой се опитал това нещо и не му се е получило. Това беше... тук има асансорна шахта. Това беше от първия етаж. Това беше от първия етаж. Нямаше нищо интересно, но сега следва във втория етаж. Не бих казал точно вторият етаж. Сега Иван ще прави нещо друго, но... Хора, извинявайте, че ви излъгахме. Явно още няма ходим на втория етаж, защото съм казал, че първият етаж не е толкова скучен, колкото мислите. Понеже намерихме това цялото, което свързва двете изоставени сгради, които са почти еднакви, нали, тези старите изоставени сгради. Това, което е ново построено и изоставено, ги свързва. И вижте как изглежда само. Това е също една от страшните части, защото не бяхме ходили в нея. И, както виждате, изглежда все едно ще се случи. Виж, там има блато, да. Долу има блато в тази асансьор шахта. Я да видим какво има натам. Ние не сме ходили. Това ще е нашата реакция. Не, мазата няма ходим. После, вижте сега, сега ще се изкачим до края на сградата до отгоре, после ще ходим в мазетата на сградата. Така че, останете до края. Така ви предлагам аз. Това пак е старата сграда, още... Това е старата сграда, но... Тази е по-запазена. Да, тази е доста по-запазена. Виж там, Абе, хора, ние май ще правим 2 видеа за тази изоставена сграда. Следващия път ще бъде това второто. Май ще правим 2 видеа. Защото явно са 2 изоставени сгради, свързани в една. Не бе, дай да се върнем към обикновено. Така че хора, това за друго видео. Друго видео. Ето сега вече е време за вторият етаж. Най-сетне вие го очаквахте. Айде хора, нали не е там? Да. Хора, сега продължаваме към етаж 2. Както обещахме. У нас в другата сграда ще я изследваме в някой друг клип, не знам. Какво ти ви си срал? Всичко тук е уникално. Такова е запазено, вижте. Толкова е запазено. Любимото си. Виж колко е запазено, хора. Крис, няма да чакаме. Вижте колоните какви са изискани, Така е стана сграда, не сме били до сега, нали? Да. С вас, приятелите. Да, приятели, се качваме на третият
Шибан, Това е етаж. етаж. Това е етаж 2. Не бе, това тук е етаж 2, затова се качваме на третия там. Какво? Там е етаж, явно етаж 2, но той е еднакъв с 2, така че отиваме на етаж 3, както каза Дамян. Хайде. Алфа, бета, гама. Чай да се качим там, искаш да покажем там. Охо, ето това си е гледка. Брате, виж китарката ни по химия. Там не е много попълнено. Какво? Абе, почувай. Вижте. Там има врата. Има врата. О, тук бе! Вие ли сте? Ето ви! Не знаех вече сте тук. За малко ви бяхме Защо загубили. се криете така, бе, прът? Да, бе, за какво се криете от Дамян и Иван Влогс? Да, бе, какво е това място, бе? Какво намерихте, бе, прът? Какво гледате тук, бе? Господа? Кофи? Господа, какво гледаме тук, бе? Гледаме, бе. Ето. Гледка. Каква гледка? Да, бе. Поздравления, намерихте най-яката гледка. Ако се чуехте къде, Крис го изядоха мечки. Да, тайни, бездомни мечки, мутанти. Да. Осинови го едно циганско семейство от 50. 51 вече. Почват ме Това са стълбите, които също мога да ползваме, за да се качим до най-горния етаж, които мога да ползваме, но няма ги ползваме. Това вече е доста по-високо на третия етаж. Да, помните като бяхме по-долу. Чак долу. Е, там бях. Точно. Гледката. И това е София. Точно. За който не знае. Там е Витоша, бе, какво говориш, бе, скрът. А. Гледай ти хората, О, гледай ти Господи. хората. Хората ни гледаха. Тук имаме този асансьор преди малко, но вече е малко по-звуковен, защото е по-висок. Чай малко, чай. Кристияне! Стига, бе! Ще оплюеш якето на Иван без да искаш и ще стане лошо. О, тук не съм бил. Снимаме хората в апартаментите. Капаци. Добре. Хайде. Не знаех, че е толкова Падна и високо. умря. Не мислех, че е толкова високо. Пичове, в момента, нали помните онова място, на което бяхме по-рано в етаж 1, а тук на етаж 3 ние сме над него. Ето там е онова място, откъдето бяхме с онези многото колони и това реално е сграда 2, ето там. Да, А това тук е сграда 1. точно така, Както приятели. виждате, не остават много етажи нагоре, има много малко и сме вече на... Страхотно, аз се задъхах! А ето това е края на това и вижте как е като джунгла. А ето там има къщи на някакви хора, които не искаме да безпокоим, понеже хората от тези квартали не обичат да ги безпокоят. Не са особено дружелюбни. Да. Ето там. И ето натам. Това е сграда 1 и сграда 2. Сграда 2, сега не. Сграда 1, да. Ще ходим в мазетата там сграда 1. Тези стълби може да се качим до етаж последен, но няма го направим, защото ще ходим по обикновените стълби от началото на видеото. Има общо 3 стълбища. Едно стълбище, 2 стълбища, 3 стълбища, които водят до най-горния етаж. Сега ходим към последните етажи, които са най-интересните и най-много контент. Гледайте, има много контент. Оу! Етаж 4 вече е на ново ниво. Ето ни, на следващата интересна част от експедицията. Сега това е нещо, което наистина в нито една сграда, в нито едно място, което изследваме, не бяхме виждали. Тук имало полеле. Ама явно е по-долу.
И това наистина вече се е много запазено. Това е твърде запазено. Аре се качваме. И хора, това е етаж 4, вече гледката. Вече гледката е на ниво. Вече сме над онази сграда на етаж 4 и вижте колко сме близо до покрива, където ще ходим след малко. А покрива е най-интересното от цялата сграда. И шахти. Да. Този път вече са много по-високи от преди. Този път... По-високи от всяко. Чакай, ще си метна моята безценна дъвка, за да ви покажа. Не, няма я метна. Ще метна тази салфетка. Гледайте колко време пада. Чакай, не е паднала! Да, падна. Това, направо ще ходим по тези стълби към етаж 5. А именно стълби. На покрива. Стълби. Този етаж вече нещо друго. Пак имаме същото нещо с шахти. И вече сме тотално над света. Тухла, дълб тест. Шахта! Че не бях погледнал и малко се стеснах, че има шахта. Гледайте, чакай, снимай. Така, снимай се. Това беше шумно. Сега, ето това е. Това е моментът, за който всички чакахте. Моментът, който ни караше да се качваме нагоре. И ви представяме... Еми хора, това е за това, за което чакате. Ние, ако си мислите, че нямаме топките да се изкачим до там, сгрешили сте. Имаме. Твърде много топки имаме. Ние сме безстрашни. Ние сме тримата мускетари. Ние сме топчести. Защото вижте за какво става въпрос. Това е буквално като след бомбардировка все едно. Представяш ли си? Все едно са пуснали една бомба. Има коприва, братле. Не, тук това не е коприва. Опа, минаваме. Ето ги двамцата си дънкат нещо. И ето това, там е Витуша. Ето натам, село. Има едно село наречено Марачаево, на което ще снимаме видео през лятото. Така че, да се знаете. И тази изоставена сграда, между другото, е много близо до бункера от миналото видео, на който правихме две части. Много са близко, така че може в един ден да ги посетите и двете локации, ако искате. И ето тук ние влизаме в малката сграда, последна на покрива на сградата. Куполът, така му викаме. Тук има дупка, така че дай да метнем една тухла. Не, бе, стига. Една пирамида. Стига, бе, ще ни викнат ченгетата. Ще ни пратят от Пандиза, хора, моля ви, донейтвайте. Има... Ще правим влог от Пандиза, да знаете. Донейтвайте, ще ни пратят от Пандиза, моля ви. Завиди. Ела, бе. И тук има ядно някаква трапезария, най-луксозното място тук. Абе, има дупка. Това за линка. Виж този чип става. Оу. На стената. Какво ме повлече? Тук има екосистема. Там е остатъка от сградата. Остатъка от сградата? Не ви било за някаква проста гледка. О, чай, я вижте. Ето тук, веднъж с Дамян. Това е онзи купол, който гледахте. Ето така, натам. И това е като кладенец към долу. А тук е парахамцел, да. Хора, според вас това здраво ли е? Не. Я се стъпи. Не! Какъв е? Това е сграда 2. Сграда 2. Маре, бе, Снимай скръц. към сграда 2, бе. Това там с другите сгради две. Едно и едно. Какво е 2 и 1? Това е сграда 2. Ние сме в сграда 3
Това са сграда 1 и 2. Ама той лъже! А пък някъде там сграда 4. Той лъже! Той лъже! Хора, явно от миналия път, където бяхме, покрива на там се е срутил и ще трябва сега го бутнем, за да минем. Не бе, ще трябва просто отвън. Не отвънка, бе, стига бе. Не бе. А това е именно гледката, за която ви говорим. Тук има една дупка и с един покрив, където е. Но покрива е паднал, защото е гей. Е, това е покрива. Това е онзи купол, който ви говорим толкова много. Това е падналия покрив и от падналия покрив се вижда едно много красиво нещо, именно. О, не! Този е цъфнал и пречи. Човек, махаме го. Цепиме го. Стана малек къв циганин. Не бе, вижте го откъде минава бе. Как ще минава от тук тоя бе? Това е твърде опасно. Не, не. Виждам какъв е... А не бе, оттам трябва да се мине всякак. То няма откъде да препъднеш. Къде да става? Буташки бе, мидите бе! Аз се върна. Айде бе, ходи. Е, сега само снимам още гледката. Айде да бъна покрива. Иване, хайде да не губим време. А там е сълчинящина. Бате, не гледайте на това. Айде, ходим. Дамяне, не дей бе. Не бе, Дамян, ще препаднеш бе. Ти залек ли се? Не, тапак. Сега трябва да ходим по ето онова. Ето там. Това е единствения начин. Това е единствения начин. Трябва да се връщаме после. Да, знам. Е, хора, трябва да минем по това. Отдолу има някакви стайчки, малки, но те не ни интересуват. Просто целта е да стигнем там. И трябва да минаваме по това. Ще снимам първо как Дамян минава, за да ви покажа как става. Така че, Дамяне, показвай на хората. Чакай само да снимам малко гледките. Това тавана, ако посещавате това, не ви препоръчвам да ходите там, защото е опасно. Но ние ще го направим, за да видите вие. Да, ето тук ви е достатъчна гледката. Там, до комините, там е бункера. Да, до онези комини, които се виждат далечината, но... Сега отново да се Айде, давай. Дамяне, давай, ще да малко да. Не ме пипай, бе, Крис. Бате, бункера, вода. Нищо. Вижте къде се катери, Дамян, този не е лек човек. Вижте го къде се е качил. 80 кила. Как е да? Абе, то вали ли бе? Май да. Мисля, че дъждовете са да карали градите да отслабнат. Айде, ходи бе, да ми се обяснявай. За той трябва да се качи по терасата, ето там. И се надяваме да успее. Да, почна малко да вали, но това на нас не ни пречи, въпреки че вижте какво е слънчево. Тук е напукана. Айде влиза, айде ходи, давай, ето го, нашето момче. Къде се качи? Айде де. Ето го, вече е там. Нашият. Да, аз и камерата да отидем. О, дупка. Аре бе, Дунате, ма сочи нагоре бе, не земята. Ама аз трябва да гледам къде ходя бе. Ама, поне GoPro-то сочи нагоре. Ма да, Хайде, давай. Хайде, да. Дай, подай GoPro-то, можеш ли? Можеш ли да стигнеш? Можеш. Ето го и Криси. Приятели, ние сме горе. Ето ги. Казах ти, брат, точно тези дъски се цепеха. Майче дъжда нещо ги е такова. Аре бе, скръцако, аз мога и ти можеш. Не се страхувай. Изкува се. Да, ръка. Чакай, я спирам. Не спирам, искам да видя как ще падне. Хайде, Крис. Стигаме. Тихо е, Бойли. Крис, да се качи. Маха му ръката. Опа. И тука бяхме малко по-рано там. Тук е ванката. И това е най-високото възможно място. Най-високата Там, кажи, бе. там където е сграда 1, т.е. сграда 2, това е сграда 1. И там е сграда 2. Там дори не е толкова високо, колкото тук. Това е най-високата позиция, на която може да сте. Това е върха на света. Оня блок е там, дето бяхме.
Фото на Дамян, дето е изоставено долу и сигурно са го откраднали. Това беше нещото, което искахме да видим. Това беше нашата крайна цел. Това беше нещото, което ни караше да се катерим без спиране. Иване, какво мислиш за това място? Какво мислиш за това място? Любов за всички. Любов за всички за един. Приятели, надявам се да ви е харесало видеото. Ако искате още такива видеа на Иван и Дамян влогове... Ако искате още такива видеа на Иван и Дамян влогове, искам да коментирате хаштаг Иван и Дамян влогове, да харесате това видео, което... да го харесате. И също така да се абонирайте с камбанката, за да получавате известия, когато качим някое ново видео, което дано да е скоро.